Добре дошли, искам да кажа на всички гости. Здравейте, мили деца! Днес ще се полюбим в едно вълшебно приключение. Ще си говорим за едно палаво, но добро, смело и любопитно момче. И вие сигурно вече се досетихте за кого става въпрос. Права ли съм? Заповядайте. Те ще ви прочитат нещо, вие слушайте внимателно, защото после ще се поговорим. В едно малко градче, при една висока планина, при една голяма река, имаше едно клапе, но то не приличаше на другите деца от градчето. То беше малко по-трудно. Първо, то никога не вчестваше косата си, затова тя стоеше на главата му, шорлата на челото и смачкана отстрани. Прилична на изгоряла от слънцето трева, през която е минала цяла череда кълци. Върху нея никога не бе поставена шапка, защото това дете, което другарите му не знае защо наричаха Ян Бибиян, не можеше да търпи шапка на главата си. А никаква шапка не може търпеливо да стои на такава глава. Колкото пъти не попаднеше някаква шапка върху шорлата си на Ян Бибиян, тя не стоеше там повече от една минута. Падаше и да отвъркваше сама и никой вече не можеше да намери. Ян Бибиян не търпеше никакви обуща. Той обичаше да ходи бос и затова ходилата му бяха разплескани като жаби, пръстите разперени, а кожата на коленете му беше груба, мазолиста и нацепена. Така много вятър, студ, вода и други неизвестни причини, че понякога от някой от тях цепнатини течеше кръв. Върху кожата с ногът той понякога написваше името си. Ян Бибиян. И то личеше отдалеч, като написано с тънко се решеше. И така Ян Бибиян заживя на улицата. Той престана да посещава училището, другарите в махалата, с които по-рано играеше, го оставиха. Едно, защото се бояха от него, и друго, защото нямаше какво да ги свързва с него. Ян Бибиян не искаше да знае. Той бе доволен и почна да се занимава по-своему и да избягва по особен начин скуката, която му причиняваше бездействието. Какво обича да прави Ян Бибиян? Ян, кажете, как изглежда той? Как изглежда той? С късни дрехи. С късани дрехи? Да. Косата му каква е? Класика. Изглежда като изсъхнал. Къде живее Ян Бибиян? Ами на Олечета. Защо? Защото той не е слушал мама и бабци. Това хубаво ли е? Не. Ходи с Бога ли е на училище? Не? Защо? Защото? Не искам да ходи на училище. Някой нещо иска ли да ни каже за Ян Бибиян? Кажи. Какви пакости? Какво обичал да прави? Разкажи ни повече. Да краде? Хубаво ли е? Трябва ли да краде децата? Не. Добре. Ще ми кажеш нещо за Ян Бибиян? Обичал да ходи бос и обичал да носи много шапки, нали? Не. Кажете, Еди. Носил ли шапки? Не е обичал. Дрехите са добре. Вие правите ли пакости понякога? Знаете си, малко само, понякога. Добре, да кажем, че не. Заповядай, Ела. Да, но тебе не викам. Аз съм малко дяволче и се казвам Пюр. Каза страшно човече и почна да подскача върху камъка и да се смее. Ян Бибиян не се оплаши от дяволчето. Напротив, то му хареса и той почна да го гледа с любопитство и с усмивка. То някъде приличаше на Ян Бибиян, само
Той скачаше бързо и леко като бълха и много лукаво въртеше очите си. А като се смееше, в устата му блещяха хубави бели зъби. Отстрани на челото му в отрошилата му коса се подаваха две малки ролчета. Отзади се мяташе дълга опашка. Дяволчето отведнъж спря да скача и попита приятелски: "Как ти е името?" "Ян Бибиян", отвина глава, каза важно. "Аз съм Ян Бибиян. Аз съм малко като зала, силен като великан." "Ян Бибиян, Ян Бибиян", почна да пее и да подскача дяволчето. "Твоето име много ми харесва. Искаш ли да станем приятели? Аз нямам никакви другари. Ян Бибиян, ти ще ме научиш да правя и аз пакости. Аз ще те слушам и ще ти помагам във всичко. Аз зная много изкуства. Аз мога да се преправям на всички животни и да подражавам възгледите. Мога да ставам невидим. Мога да виждам в тъмното. Мога още и много разни навици." Ян Бибиян прегърна приятеля си и закача от радост. От кога той търсеше такъв другар. Сега вече няма да се скита сам. И я ми кажете сега, някой от вас би ли бил приятел с истинско дяволче? Да. На какви игри бихте играли с твоя приятел дяволче? Моля? На криеница. Добре. На друго? Кажи слайче. Голеница. Друго? На криеница. Вие искате ли да имате приятел дяволче? Защо? На как? На зон. На граница на болница. С конструктор. И какво ще направиш с този конструктор? Искаш ли да имаш приятел дяволче? Да. Или? Искам с него да играя на криеница. На криеница? Къде ще се криете? На двора. На двора ще се криете? Да. Голо ти? Искам да си имам, си играем в моята къща на футбол. Футбол с дяволче? Да. Добре, ще се Добре. Ако вие бяхте малко дяволчета, как бихте се смяли като дяволче? Как се смее едно малко дяволче? Гого? Ако бъде приятел с дяволчето, си играе в моята къща с играчките. Двора си играе в футбол. Добре. Веднъж Ян Бибиян скиташе извън съвсем безцелно. Всички деца бяха в колена, училище колена работа. Пък беше хубав плоден ден, когато се путуваше. Когато полето е зелено и когато птиците, които бяха на душата, изготовяваха гнездата си. Всеки беше зет със работата си и Ян Бибиян нямаше с кого да се забавлява. А сутринта той стоя дълго пред дюкяна на махленския краца с желание да открадне едно мъничко филмче. Искаше му се да прикрие някое друго ябълчево дърво в овощната градина на чичата си. Кацарят, който познаваше Ян Бибиян, го напока и припъди. "Какво зяпаш, крадливо хлапе? Я си обидай кучета. Такива мазейци не обичам да стоят пред дюкяна." Ян Бибиян се опезе на кацара и бързо офейка, като се закани да му направи някоя пакост. Ян Бибиян отиде да скита извън града. Той дълго стоя на моста на реката и хвърля камъни от бистрия вир долу, където играеха весело древни рибки. После се качи на една стара вълга и дълго време крути като куковица, сетне да излезе на пътя и хвърля няколко камъка подир един автомобил, който с светкавична бързина чака него и го покои за собак от връх. Ако имаше дяволче на къвет, какво ще го накараш да направи? Ти ако имаше дяволче? Ти? Вина? Да
като Ян Бибиян, на къде щеше да полетиш първо? Към морето. Към морето. Ая, на къде щеше да полетиш, ако можеш да летиш като Ян Бибиян? Каскадас? Дани? Никъде? А в Италия? Добре. Как си представяш дяволче? Страшно, смешно или хубаво? Страшно. Теди? Хубаво. Добре. Дани, как мислиш? Филм добър ли е или просто обича да се забавлява? Добре. Ванко, ти? Обича да се забавлява. Анита, ако Ян Бибиян ти подари вълшебна пръчка, какво ще направиш с нея? Ще призова дяволчето. Това последно. Какво ще направиш, ако имаш вълшебна пръчка? Това фокус. Добре.